Може ли да ще ми отговори въпроса, всичко, нали? програмата нали знаеш, на Министерство на образование в Ангола, това е разделено. Ти, нали знаеш, в 9-ти класа ние говорихме много за нали, световни войни. Първата, втората, всичко, което се случи, причина, всичко говорим това. Но в 7 мисля, че 6, 7, 8 и до 7 класи, мисля, че говорим повече за нали, по нашето време, нашата цивилизация, колко езици нали, имат, нали, колко различни пламени, пламена имаме в Ангола, къде се намират и какво се използва, как приличат. Всичко е по-рано. Аз не мисля, че се говори по-малко или нещо, по-малко или повече. Мисля, че нещо, което нали, прави много впечатление, че говори много за това, може би, че е много скоро. Той се случва... Мисля за това, което Джо иска да каже, че за историята за Африка или нашата за Ангола. история преди робство не беше Има документирана. има много неща, които не се разказа. Си разказа повече неща. Има много голяма история, но си ако крие влизаш в много интернет, неща. има много, брате. Ако влизаш в интернет, също има много, нали... Искаш ли да ти покажа? Наистина има много, зависи. Единствено проблема, това е като... Това е като тренди, хората от сега всички говорят, всичко е расизъм, всичко е бели, черни, всичко е така, брат. Мисля, че ако искаме да говорим за нашата история, нали, ние трябва да започваме да говорим за нея. Ние трябва да правим един подкаст тук само да говорим за нашите нали, царство, нашите пламена, нещо такова. И нали, вижте, Вайкинг. Нали, това е в северната, това е тяхната култура, тяхната история, тяхните нали, беливер, нещо такова. Всичко говорят, нали. Ние също трябва да... Всичко, което се говори за... този в Южна Африка, Зака Зулу, как беше? Шака Зулу, даже аз. Извинявай, да. Зака Зулу. Такива неща трябва повече да се прави, да стимулират хора да научат нашата култура и нашата история, да знаят. Ти знаеш ли твоя диалект? Аз знам малко. Знам. Защо знаеш малко само? Защото това е нещо... Знаете, Защо знаеш малко и не много? Защото това е нещо, което... Не беше документирано. Беше предадено устно. Беше предадено устно. Не беше документирано. Езика, твоя диалект. Това е нещо... Не, аз говоря достатъчно, но като вие... Аз няма да обвиня, защото ти ме караш да говоря за нещо, например. Не бяхме... Нали знаеш, че беше забранено да се говоря нашите диалекти по времето, когато бяхме колония. Ако живееш в Луанда, в столица и искаш да имаш работа, не можеш да говориш диалект. Добре, колко забранени неща са документирани? Колко забранени неща... Ти говориш, неща, ти искаш да знаеш защо не говоря... Не, ти искаш да знаеш... Забранени през онова време защото и са документирани. Чакай, Аз просто казвам, че нашата история преди родство не е документирана. Не, говориш... Била е предадена устно. Просто това казва, защото ако... Когато го учихме, нали, говорим за фонти за история, говорим за фонти за история. Това означава, че не е било документирано, е било предадено устно. Не знаеш това диалект португалски. Чакай, говори за устно. Как се предава езика? Нали на устно се предава? Нали, не се документира също, брат. Се документира също, брат. Не, той говори, нали, чакай, да бъде документиране. Да бъде документиран език. Да бъде документиран език. Какво имаш предвид? Аз не мисля, че причина нали, която аз не говоря... Причина, за която аз не говоря добре моята диалект не е защото не беше документиране. Защото не мислиш, какво имаш предвид документиране? Какво е документ за теб? Книги. Някой да пише една книга и после да ми да... Вестници, писма, картинки, всичко това. Чакай, баба ми когато... Баба ми когато научи... Аз се разбирам за това, което ти говориш. По принцип, какво има предвид, че заради езика, ние не говорим наша езика, заради липсва не беше документирано. Нямаше... Мисля, това да беше причина. Когато не документираш нещо, вероятността да го губиш е огромна. Разбираш? И когато губиш това нещо, няма как да го знаеш, няма как...
Примерно, ако твоите родители са губили езика, диалект, ти как ще го знаеш? Ако не е документиран. Или ако няма някой друг, който знае. Не, чакай. Ако ние видим, че говорим за наша страна, ако ние видим по принципи за наша страна, хора, които не започнат да говорят по времето на колония, нещо такова. Са хора повече, които живеят в столица. Хора и другите провинции, те говорят нормално. И там, Само в столица, където имаше концентриране... Защо? Защото хора, които са... Не, са... В подер, нещо такова. Образование. Как е подер? Власт. Да кажем хората, които управляват. Да, хора, които управляват, те говорят сам португалски и те искат да ти разбира и ти трябва да говориш с тях португалски. Беше това. Виж. Разбираш какво имам предвид. Айде да даваме пример в една африканска държава, която те много задържат на тяхния език и говорят креоло. Имам предвид Кабо Верде. Кабо Верде, те почти всички там говорят креоло. Почти всичко креоло. Мисля, че училище, които говорят. Мисля, че това се предава от книги или нещо такова. Те говорят, те от малки започват да слушат и да говорят креоло. Защото беше документирано. Аз за това те питам. Какво имаш предвид документиране? Защото дават само устно, нали? Това също е вид документиране. Защо? Това виртуално е? Какво имаш предвид? Той ме слуша, ама не ме чува. За историята. За историята. Аз мога да съм съгласен с теб. По принцип, за историята. Аз мога да съм съгласен с теб. Не беше документиран. Но за езика не е част от история. Добре, част от история, но аз мисля, че причина, за която не говорим нашите диалекти така толкова добре, е, че до едно време, защото да кажем, че не говорим добре, е защото то е само проблема с нас, който сме от столица. Нали, който се порасна. Защото ако ходиш в друг провинция, те говорят. Бенгела, нали, който са... те говорят нормално. Аз съм учил в средно образование, аз съм имал. Аз учих Кимбунду. Има много така частни училища, които... Причина не е липса на документация. Аз мисля, че до едно време в столица беше забранено да говориш нашите диалекти. Особено ако искаш да работиш някъде. Защото хората с португалски не искат ти да говориш на нашите диалекти, те ще мислят, че измислиш някакви плани да атакуваш. Ако видим сега какво... Ако видим сега, вече сме свободни в Ангола, още никой учи тези език. Защото са вече изгубени. Не, после дойде това нещо, което ние сме живели това нещо. Преконсеито. Нали имаше това нещо? Това не е защото е изгубено. Защото това има преконсеито. Има хора, които, особено в Руанда, ако ти говориш тези нашите национални езици. Нашите езици. Ние говорим национални езици. Много хора ти викат селски. Селски, да. Защото те... Много хора, примерно аз имам братовчет, който беше, нали... Селендур. Като той дойде в Руанда, нали, ако той трябва да говори на португалски с различен акцент, нали, той говори повече нашите езици, които са националните езици. Много хора му викат, той ще говори така, той не може да говори, виж, той е селендури. И хората почва, нали, така, защото реално на другите места, които не е извън столица, примерно, отива в Кванзасу. Да, и това това, което ти говори сега, аз мога да кажа, той е прави, защото ние вече сме изгубени тези неща, за да видим финансата езика, диалекти са добри. Ние вече сме изгубени това. Как е инфлуенция? Португалците беше много голям. Да, защото влияние. Други държави, като Нигерия, Южна Африка, дори да кажа
90% от песни от тия държави са на техен език. А в Ангола съвсем обратно. Трудно е, много трудно да намериш един анголец, който пее на нашия език. Колко много е трудно, брат. Бангал, как така? Колко? Бангал, говорим за модерни певци. Бангал ти говори за олдскул, ти говори за някой на друго ниво, брат. Говорим за модерни певци. И не само това. Дори, примерно, може би също това влияе, че стила, който той пее, нали, е по-така, трябва реално, нали, да. Не трябва да измислиш нещо, брат. За реп, за кудур, за кизома, много трудно ще намери някой да пее на кикон. Съгласен съм. Много съм съгласен с вас и вие сте прави, защото това е нещо... Да, добре. Виж, това е точно нещо, което аз мисля, че трябва да работим върху, нали, не трябва да работим върху това. Не трябва да, защото това е, нали, не трябва да, виж, и това е, в Африка има, нали, Нигерия, нали, и Кабо Верде, те са така силни, ние винаги повярваме много на влияние. Мислиме, че сме модерни, защото сме по-близо до европейски или нещо такова. Или до американски. Да, или до американски нещо такова. И това е нещо, което ние трябва да слушаме, нали, има предвид да стимулира повече нашите. Да, много случаи, много лесно се отказваме от нашата култура да приемем чужда култура. И мисля, че това е голяма работа, която нашето Министерството на култура трябва. И семейства също. И семейства също. Да, нали имаме също Министерство на семейството, нещо такова? Не, нашите семейства също. Защото почват малки неща. Ти си вкъщи и ти казва, Чичо, еди кой си ще дойде, дръж се, чисти там на тавана, не знам какво си. Да. Не те позволява да бъдеш себе си, защото Чичо еди кой си ще дойде в твоята къща. Не те позволява да бъдеш себе си. Не може да ходиш гол. Да, не, чак да ходиш гол. Просто не можеш да си правиш обикновени неща, които си правиш. Защото Чичо еди кой си ще дойде. Какъв си ти, бе? В моята къща. Не. Между другото, аз не знаеш, че в Ангола има училища, които преподават нашите езици до сега, докато ти не си казал. Не знаеш. Да, и аз също не знам. Има, само че в Луанда е много трудно, защото понеже Луанда е столица и много хора също очакват да, примерно, те са от юг, очакват да научават техен диалект в Луанда, брат. Ама ти си живял в Луанда цял живот, как ще го такова? То просто няма как. Или отиди там, си научи и после се връщай. Защото столица винаги ще е микс от всичко. Така че няма... Когато баба ми идва, нали, от провинция, нали, и идва да прекара няколко време с нас, тя ми говори, аз, нали, няколко думи отговарям, нали, няколко изречения, и аз мисля, че ако бях прекарал повече време с нея и така смисъл, дългосрочно да живея, може би... Ще да се научи. Не само това, и също така, защото първо ти трябва да се интересуваш, да го научиш нещо. Това се случи в нас с български език. Не го научим, защото се интересувахме. Да, това... А друго е, че примерно баща ми и майка ми, те ми говорят, но примерно няколко думи, примерно като те двама се говорят на този език. Нали? Но с мен няколко думи само, примерно аз не помня, те са седнали така да ми казват, нали, но пак повтарям, трябва да е желан от мен. Тати, говори повече с мен така, защото иска да го науча. Знаеш как са нещата, примерно като са вкъщи, не винаги... Само, че ние никога не сме виждали преди какви са предимството да знаем. Никога никой не е ни казал, че това е важно, че това също не е нещо, което не трябва да губим. Нали, езика, култура и нещо такова. Трябва да го запазим. И ако нали,
хората или министерството, или нашето семейството, нали, поне да не казвате това, че да не карате да знаем езика, да уважаваме, да знаем нашите принципи, нали. Но ние знаем много. Не да кажем, че сме то, нали, сме. Не, хората знаят, нали, как нашите неща, нали, как се държим вкъщи, какви за нас е нормално, какви не е нормално. Ние имаме, но нали, поне езика и другите неща, например, в Европа или за другите култури е нормално те да живееш с една жена преди да се ожениш, нали? Това е най-нормално. Да, аз искам да кажа нещо. GK. Преди да, това, нали, са нещата, които, нали, нашата култура, наши неща, които винаги никой не е казал да запази, така да го запази. Ще да е, има, нали, нашите големите, има хората, нали, в Ангола има нашите традиции, които още се пазят, но виждам с времето много намалява и много се променя. Те правят сега по-модерни и с времето нещата се губят. Мисля, че нашите семейства, понеже, нали, ти си от столица, нали? Ми горе-долу, да, защото... Или живееш там? Не, аз съм от... Цял живот си живял. Да. Може да родителите да са в други. Да. Понеже... С мен. Да. Родители са от северна част на Ангола, но аз съм роден и съм живял цял живот. Да. Аз от някой ми каза откъде съм, аз казвам, че съм от Соя, защото реално родителите ми са от там. Да. Интересно, щом се намират в столица и за съжаление, нали, те не са изпитвали това, как е нужда? Съществителна нужда. Някой знае ли? Добре, не са изпитвали майка ми се обажда. Не са изпитвали това да запазят. Да, ще имаме време. Да, нашите семейства, които се намират в столица, не са изпитвали така нужда да ни предадат нашите диалекти. Защото ако бяхме някъде другаде, или на север, или на юг, някъде извън столица, щяхме да научим. Защото на тях им е важно. Daqui a pouco. Да, вече говорим много за това. Искам да пита нещо. Искам GK, искам ваше мнение. Искам също GK да ми обясни нещо. Защото... Не, аз искам ти да дойдеш тук. Да, искам всички да ти гледат. Да, искам всички да ти гледат и да ми отговориш. И те също ще да... Ти си направил едно видео с една жена за кухня. И ти си казал нещо в един клип, който аз съм гледал. Ти си казал нещо. Ако живееш си жена от много време, няма как и мъже да ти пита да се ожени, защото ти вече живееш си, няма как. Нещо такова, аз съм... Помниш за какво говоря? Аз не съм съгласен с това, което ти... Да. Аз по принцип не съм съгласен. Да, аз по принцип не съм съгласен с това. Как така, ако вече живееш си жена, това не означава, че мъже не може да ти вие да се ожени, защото вие се живее заедно. По принцип, когато живее с една жена, това е като вие се познават по-добре, се научи как да живее заедно. Не означава... Да. Вие също, когато живее заедно, това не означава, че вече не може да се ожени, защото вие вече живее заедно. Аз съм съгласен с теб. Добре. Обясни това за какво... Ще ти кажа нещо. Първото нещо. Нали? Аз лично, нали, като всички знаем, нали, ние всички тук сме християни, нали, но други са по-сериозни, нали, така. И, нали, и аз лично вярвам, че ти ако не си християнин, няма нужда да се ожениш. Това е моето мнение, защото сватба беше нещо направено от Бог. Нали? И той да един мъж да е с една жена и заедно да са само един. Нали? Добре, сега, какво се случи с нас сега в нашето поколение?
Проблемът е, че сега ние искаме първо да живеем заедно, да видим дали нещата ще се получават или не. Нали? Първо нещо. Но нали? това- Чакай само. Да. Нали? Когато започнем да живеем с някой, ние ще се чувстваме удобно. Нали? Ти вече ми прави всичко, което Да, една да. жена трябва да Да. направи. И аз вече правя щях да всичко, кажа което това. един мъж трябва да направи. Защо да се оженя? Да. Само, че там няма, нали, сега ние сме в едно време, където хората днес спят, утре като се събуждат, искам развод, вече искам диворс, вече не усещам това, което беше в началото, Да, вече да. не е същото, но преди не беше така. Когато се ожениш с някой, само има две начини да излизаш от това. Или човек умира, или ти или тя изневери. Това е единственият вариант. Чакай! Да излезеш от Мисля, че сватба, това нали? не, това който изневерява или не, това не е причина да се разведе. Това е единствена причина, който е в Библията. Който ти, Така ли? Да, който имаш Аз мисля, че нали каза, че само нали, Не. докато смъртта Там казва, ако ти спи с друга жена или ако тя спи с друг мъж, ти имаш право да оставиш този човек. Според Библията ти имаш право. Нали? Но сега какво се случи? Ние сега спим тук, спим там, нали? Вече няма смисъл. Нали? Вече няма смисъл. И затова хората днес се събуждат. Аз вече не искам да съм с теб. Вече не усещам това, което беше преди. Искам друг човек. Нали? Но за една жена, нали, когато ти се ожениш, това им дава сигурност. Да. Нали? Че този човек е с мен за винаги. Нали? И че нали, ние сме заедно, докато нали, да. Нали, но сега, чакай само, но сега нали, ти идваш в живота и... По принцип, не искам да ти... Но вече си да пречи. пречи. По принцип, докато ти говориш, аз започна да имам въпрос, докато ти... Ако аз ти чакам много, докато Кажи, ти си добре, пречиш, кажи. после аз ще забравя. Кажи. Но, кажи... давай. Не, по принцип, аз искам да ти пита, това означава ти искаш аз да се ожени с някой без аз да познавам този човек. Значи, какво е да се запознае с този човек? Значи, първото нещо, аз само, че на български език малко трудно е да казваш думата, нали, да кажем дейт, нали? Коя е Връзка. причина да имаш дейт? Дейт е да се запознаеш с човек, да знаеш дали този човек е подходящ, да се ожениш или да се омажиш с нея. Супер. Или На не. дей, Но когато чакай, имаш дейти, ти не можеш да живееш с тази жена. Какъв е проблема? Не можеш да живееш. Защо? Нали, защото когато живеете заедно, вие ще правите всичко, което един нали, съпруг и съпруга правят. Тя ще Това е готви начин да се за познава теб. също. Чакай, тя ще готви за теб. Но ти други ден, може ти, например, ти си с някой 3 години, 4 години, после от нищо, вече не искаш нищо. Това беше 4 години от живота и който или от живота. Това не гаранция, че са... Да, но Чакай. защо? Защо е така? Защо сега? Ние вече не взимаме сватба на сериозно, защото Чакай. всяка причина, Не, всяка не малко съм спор съгласен. е причина да се разведем. Или да си мисли за Или, развод. да, нали? Но преди не беше така. Защо сега Хората имаме... нямат Чакай, не компромис. съм съгласен. Нямат компромис. Аз не Липсва на живея. компромис. Чакай, ние просто Това е имам вярно. връзка. Ние не живеем заедно. Да. Ти не готви, жената не готви за мен. Аз не знам дали жената готви, не готви. Ако ние живеем заедно, аз ще разбера дали тази жена знае да готви, знае да чисти. Тези неща ще разбера. Ако ние не живеем заедно, аз нямам много така. Не, само че... Чакай. Сега, как беше преди? Преди дейтинг как беше? Само по нашата традиция, не знам тук в България, но по нашата традиция, ти идваш на нейната каща, нали, тя няма право да ходи на твоята каща, докато не сте женени. Това е по нашата традиция. Ти ходиш при техните родители, нали, там ще говорите, ще гледате нещо. Винаги има някой по-възрастен да ви гледа, да види дали вие правите нещо, което е извън регулация. Нали? И така,
ти може да ходиш при нейната къща, тя ще готви нещо, ти ще видиш, че нали, майка ще ти каже, сега Изабела ще готви нещо, ще видиш, нали, ти се запознаеш, преди беше така и ако не гледаме назад, можем да видим, че тези хора преди до сега са женени. 50 години. Сега хората, една година, 2 години. Хората ще питат, щастливи ли сте? Не, сега. Да, ти не можеш да правиш как е дума? Сравнение, да. Ти не можеш да правиш сравнение за това, което нашата родители живеят 50 години, защото нещата сега са различни. Прави се, Времена. Нека да кажа нещо. Знаеш какво само... Аз съм съгласен с тебе, брат. Времена са различни и знаеш какво ние хората станахме по-егоисти. Да, хората... Не само това. Да, хората станаха по-егоисти. Хората, нали, по нашето време, нашите родители живеят, бащите, за нас. Те не се интересуват дали те са щастливи, дали са доволни, дали нещо му хареса. Просто... Какво вика? Само че какво е проблем? Това, което се доказва, чакай само малко, е много реално, защото хората сега, има този човек, примерно този човек от Мистер Бист, той има жена, има дете и той от нищо казва, аз искам да съм жена, но ти си баща и той няма проблем. Един от... Да, и той няма проблем, че имам семейство, той човек и той... Над него не му пука, просто аз искам да съм щастлив. Ние сега живеем в това време, където аз искам да съм щастлив, аз мога да кажа, че за съжаление, има хора, които са в брак и не са щастливи, но проблема е, че тези хора, много хора не говорят и много хора... Ще ти пита нещо. Ви мисля мусулман, връзка, те има такива неща. Ти не познава жена, просто по време на сватба, вие ще се запознаеш, ще живее заедно. Без да познава. Ти щях да приемаш това? Брат, аз не съм... Не, щях да приемаш... Това е пример. Ти ми даде пример за връзка за нашата баща, ти ще да приемаш сега да ти кажа, ти ще познаваш твоята жена само по време на сватба и ще живееш за винаги. Щях да приемаш това? Аз със сигурност, нямаше да приемам. За това аз казвам за нашата традиция, че ти имаш право да ходиш при техните родители, ти там с нея ще говориш, ще се запознаете и когато ти разбереш, че не, тази жена е подходяща за мен, аз я обичам. Това още се прави това? Госпожо, още можем да направим. Не, аз питам, още се прави, можем да направим, но още се прави това. Не, просто искаме да чукаме. Чакай. Чакай. Дали още се прави, не? Сега вече не така. Не, дали ти правиш така? Защо? Защото нещата вече са различни. Но чакай, но сега ти каза, добре, можем да направим, но вече не се прави. Да, но сега виж колко, просто трябва да гледаш към статистик. Колко двойки успеят да живеят заедно 20 години сега и преди по времената на нашите родители. Колко? Чакай. Не, трябва да видим това. Как не може? Има много неща, които... Чакай. По това време има много неща, които... Има много причини, които... Да, има много причини, които може да направим хората, за да приключи връзка. Какви са те? Много неща. Много неща. По-близо ще кажа нещо. По време на нашата баща, жените беше... бяха субмиса. Как ще казвам това? Да, но да правя всички, това е една причина. Чакай. Жените беше... Да. Не, просто жените беше
да прави всичко, което мъже каза, те просто добре, ще направи. По Чакай. това време жените ще приема това. Чакай, Че- сега не, виж, знаеш защо? Знаеш защо? Чакай. Жените сега са на 50-50, ман. Чакай. Не, това- защото ти не можеш. Жени, чакай. Сега, ти не можеш да не си традиционален мъж и да искаш една традиционална жена. Добре. Не можеш това. Ти, ако ти смяташ, че ти си модерен мъж, трябва да очакваш една модерна Модерен, жена. да, Нали? точно да. Защото ти си човек, който първа среща, искам да спим заедно. Ти искаш Да, това. то да бе. Чакай. Или да споделя сметка. Да. Ако момиче каза, че не, аз искам това, не ме занимавай повече, аз искам. И после казваш, с тази младска не мога да се оженя. Но ти искаш да спи с нея на първа среща.